И сега космически проемусетанти е научила реки там някакъв осел. Аз съм готов. Готов съм. Готов си, разбира се, но как съм ясна. Кой е там на Пазилатина? Валя Балканска. Валя Балканска. Въпросът към групата беше какво общо има образа, който са изображението, което са подредили, а именно фолклорната певица Валя Балканска с космоса. Кой от вас ще отговори? Какво общо има Валя Балканска с космоса? Ами тя е свързана с космоса, защото изпращат нейна песен в Международната космическа станция. Така, и лети във Voyager, той отдавна вече не е в нашата галактика, вече е в свободния космос, но пък там звучи българската песен Излела Делю Хайдутинска. Додигате ръце, от коя фолклорна област е Излела Делю Хайдутинска? Българската, право, точно така. Втория въпрос на задачата по музика беше, имат един ханг пред тях, Филип и Мони. Отгоре върху ханга има цветни хартийки. Според теорията на Питагор, на всеки тон от звукореда отговаря по една планета и по един цвят от дъгата. Цветовете от дъгата, тоновете, планетите и те по тази схема всъщност са открили кои тонове не могат да бъдат изсвирени на ханга. Давам ти думата, Филипе. На ханга не могат да бъдат изсвирени Меркурий с жълт цвят, което е нотата фа, и Сатурн с цвят виолетово, която е нотата си. Точно така. Я покажи сега другите. Кои са по въобще? Покажи как звучи ханга. До. Така. Ре. Ре. Така, сега ми. Ми. Добре. Сол. Браво. И то само ла остана. Браво, Валк, малко октава мога да. Така, и третата задача беше, пак според древните гърци, на всяка зодия отговаря по един тон от звукореда. Те имат подредени, имаха подредени началото на една песен. Козирог, поправете му момичета Дева, не Близнаци, точно така, Лъв, после пак Козирог. И не, това какво остава? Това е Овен. Да, де Овен. Да. После пак е Овен, Дева. Да. И Скорпион. Добре, хайде кажи ги сега, кои тонове са това? Овенът е До, Близнаците Ре. Така, Лъва? Лъва е зодия, Лъва е Ми. Девата е Фа и Скорпион е Сол. Така, сега. До, Ре, Ми, До, До, Ре, Ми, До. Коя песента? Ми, Фа, Сол, Ми, Фа, Сол. Браво, Жак. А можем ли да правим еталон на бързо? Да. И акапела ще ви направим. Кой е акапела? Акапела какво е? Без инструментален запровод. Готови ли сме, чуйте? Сутрин, рано, сутрин. Един път пеем всички заедно, после вие сте първи глас, вие сте втори глас. Става ли? Су с мен. Сутрин, рано, сутрин.